Информация за лица, свързани с ислямска държава в България, вдигна на крак полицаи, представители на прокуратурата и медии. И въпреки, че все още никой официално не потвърждава, че се издирват двама чужди граждани, свързани с терористични организации, представители на туризма потвърдиха пред новините на Нова, че властите са им показвали снимки на съмнителните лица. С подробностите за мистичните граждани сега включваме Цеца Алексова от Бургас. Цеца, какво знаем до момента? Здравейте! По непотвърдена информация, мъжът и жената са влезли в страната ни през КПП Малко Търново и се издирват от турските служби. От МВР отказват да потвърдят това. Хотелиери обаче потвърдиха пред новините ни, че още вчера в хотелите им са пристигнали полицаи, които са изискали списъци за настаняване, като са показвали също така и снимки и са издирвали конкретни лица по тях. Тези снимки съвпаднаха с разпространените пора но днес от интернет агенции. От прокуратурата също не свързаха информацията и с лицата и с конкретно издирване представители на ислямска държава. Дори опровергаха твърденията, че са източник на подобна информация. Уточниха само, че главният прокурор е във връзка с службите. Според източници на Нова телевизия за хората, за които се твърди, че се издирват, френската гражданка от ирански произход Езида Елхам и румънският гражданин Мимо Попеско са влезли легално в страната ни с редовни документи. А за тях се информира, че са свързани с проповядването на радикален ислям, но няма данни да участват в организиране и подготвяне на терористични действия. В последните 30 минути от МВР излязоха с официално становище, че разпространената днес информация е интерпретация на провеждане от тях действия, свързани с обезопасяване сигурността на проведения в Бургас фестивал Спирит Бургас, а копията на личните карти, които бяха разпространени в интернет, са недействителни. Според МВР, лицата и събитията са били свързани с криминални действия по изготвянето на фалшиви документи за самоличност. Продължаваме да следим какво се случва, но има ли по-засилени мерки за сигурност при теб? Дани, мерките за сигурност, както Нова телевизия съобщи, бяха засилени още в началото на седмицата и те бяха свързани с проведения на 7 и на 8 музикален фестивал Спирита в Бургас. Там, освен полиция, имаше и цивилни служители на МВР, както и жандармерия. Информация на Цеца Алексова от Бургас.